един шанс и той очевидно, разбирам, че не всеки би могъл да го получи и затова съм написал примерно какво представлява това като цена, как един човек отива да учи на такова място и съответно за мен това е привилегия. Обаче, естествено, тук е привилегия дори в... Вчера гледах Малала, момичето от Пакистан, мисля, че което говори срещу талибаните, че това, че тя иска да има правото да учи там. Те не разрешават на момичетата да учат, разрушават училища, не я застрелват, защото тя иска да учи. Говори срещу тях, говори за това, че момичетата трябва да се образоват. Съответно, тия талибаните атакуват и я застрелват, тя оживява и след това получава Нобелова награда за това и продължава да се бори за това нещо. Така че в тази връзка, дали един човек може да учи, да си позволи семейството му или той е толкова умен, че може да отиде да учи на едно място и да го издържа някой, дали ще е в Германия, дали ще е в Америка, дали ще е дори в България. За много хора това е, за семейството, това е инвестиция голяма от страна на родителите, които, да кажем, 5-6 години живеят главно за да издържат децата си, за това, че няма значение какво може да си позволи човек, важното е да направи това, което може и да оправдае усилията на родителите си. В моя случай това е нещо, което го дължа на баща си, че могъл да ме изпрати и да ме издържа. Съответно, аз също се опитах да направя най-доброто, което мога, за да отговоря на тези очаквания. Аз учих в Дрексел университета в Щатите. Там отидах и да историята е интересна. В следващите слайдове ще я разкажа, но първо ми я препоръчва госпожа Стоянка Христова. Може да я познаете, тя май тази година ми преподава, но може да сте имали курсове по английски при нея. В един такъв университет струва 25 000, вече 30 няколко хиляди таксата и с сметките по живеенето там, наем и така нататък, излиза към 50 000, от които аз като отидах там, в началото 50% от таксата ми я получих като стипендия. Имаше и стаж, където програмата е 6 месеца учите, 6 месеца работите. И това е платен стаж, зависи каква специалност естествено, но аз съм компютърни науки завършил, така че навсякъде има работа за тази професия. И там човек може да изкара за 6 месеца около след данъци 14-15 хиляди долара, така че може да си покрие таксите. Остават около 25 хиляди долара примерно за живот трябва да се похарчат. Това го получих от баща си. Даже първата и втората година е цялата сума от него, защото няма стаж. Те са само 2 или 3 стажа. В езиковата вие всички сте немски, нали? Първи език. И аз бях немски, но не бях толкова добър, не че не съм учен, не бях от най-умните ученици, не бях от най-трудолюбивите, но не имал липсна дисциплина, но не съм бил в лайфском с класа. Поради това, като завършвах, реших, че трябва да наблегна и на английския, защото така или иначе английския ще трябва в живота, без него не може. Така че рано или късно трябва да се научи по-добре да е рано, защото ти дава повече възможности. И когато завършвах, в още един университет кандидатствах в Мадрид, пак с английски. И тогава исках да отивам в Мадрид, защото не исках да харча пари. И там ще да е доста сравнително по-евтино, при което баща ми ме натиска, че това са глупости, по-добре да отида, може да е по-скъпо, но наистина където се струва повече. Тогава се срещнах с бившата госпожа директорка Сотирова, когато веднъж на разходка по улицата и тя също ми препоръча, каза, Мариан, къс тия работи, отиде в Америка, имаш възможност. Също така и Стоянка Христова, тя ми препоръча Дрексел, защото там имат доста българи. Дори когато отидах, имаше едно момиче от Стара Загора и още около
15 човека от различни други градове в България и беше много приятно, защото да отидеш на съвсем чуждо място и да имаш някакви българи, познати, приятели да ти помогнат, страхотно. И тук продължават вече само почти снимки, защото ми е трудно да запомня много работа, така с картинки по-лесно. Това е университета. И като отидах там, имах затруднения с езика, защото съм сигурен, че дори и сега доста от вас може и да знаят граматически по-добре английски от мене. Има нещо като ориентация се нарича в началото. Трябва да ви обяснят всичко за университета и там ви пускат да плувате и да летите сами. Сами трябва да се направите програмата, сами трябва да се запишете за класовете, сами трябва да си направите програмата до края на 5 години, така че да можете да завършите в срок. Трябва да следите всеки клас, може да взимате класовете, когато поискате, обаче имат някаква зависимост. За да вземеш един клас, трябва да се взема преди това друг клас. Сами всичко трябва да се наредите, сами трябва да се намерите стажове. И това нещо още от началото, дори като отидах, не го знаех. Там пропуснах първите 2 седмици, трябва да се запише човек за курсовете. Аз бях записан на някакви курсове, там минимум брой кредити, които трябва да имаш като международен студент, за да стоиш в държавата, защото ако нямаш, там много хора отиват, само се записват, за да отидат да работят и изобщо не ходят в университета и те вече не разрешават нито да се работи извън кампуса. Трябва специална програма някъде да ви приемат, но те са много ограничени работните места на кампуса и трябва да взимаш поне 12 кредита, което е примерно 4 класа. И дори на компютърните науки на първия ми изпит аз го казах, да. Компютърни науки се записах там, дори не знам как точно става, защото съм знаел, че винаги, че нещо с математика, инженерство или физика, най-вероятно електронен инженер, там беше първото желание. Имаше IT, компютърно инженерство, компютър сайенс и като започнах бях компютър сайенс. Не знам точно как е станало това, обаче това се оказа най-подходящо за мен. В течение на време, първата година се чудих дали това трябва да уча, или да се прехвърля физика или нещо електронен инженер, но до края на втората година се оказа, че това е правилното за мен и най-много ми харесва, но на първия изпит бях толкова, тук не сме, както казват, че сме много върха и отиваме там и ги изяждаме, нямаше такова нещо. Хората, моите колеги, бяха първо една година по-малки от мене, всички, защото там почват една година по-рано 6 годишни и завършват една година по-рано, да вече бяха взели интегриране, диференциране, калкулус и така нататък, програмиране и аз трябваше да мина през, те са триместри, 10 седмици са 2 по 10 седмици, това са 2 по 3 месеца и след това 2 по 3 месеца стаж. И първият изпит по компютърни науки учих, не съм спал, до нощите съм стоял и накрая сутринта, примерно съм стоял до 4 часа, сутринта в 8 часа изпита, аз се събуждам в 8:20 и отидах и за 15 минути го направих и имах 40 точки от 100, което е пълна двойка. Там трябва да имаш поне 60 точки, за да имаш двойка. И след това, с толкова малко кредити, трябваше някакси да вързвам двата края, защото ако имаш една четворка или тройка или дори и петица по някои предмети, аз като вземам само 4 класа, това веднага ще ми направи GPA, оценката под определен там петица, еквивалента на българско. Там е от 0 до 4, 4 е шестица, тройка примерно е петица, което значи, че си губя стипендията и трябваше оттам нататък никакво спане до края на семестъра. Върнах се тук за зимната ваканция, един такъв като скелет изсъхнал, с напукани устни. Обаче си видях оценките, дистанционно може да си провериш оценките. Имах 6 минус по този клас, по всичко друго шестици. Оттам нататък вече като тръгнаха нормално нещата. И дори когато се връщах в лятото,
имаме лятна ваканция първата година и след това почва есен зима стаж. Аз реших да направя стажа, тук имаме фирма, която баща ми с още няколко инженери са основали и ще ви разкажа малко по-късно, но реших там да работя, защото в Америка трябва да имаш по-малко от 365 дена, т.е. по-малко от 12 месеца да си работил там, иначе след като завършиш не можеш да работиш. А ако направиш така, имаш опцията със студентската виза да удължиш да направиш работен стаж до 2 години и половина, след това можеш да започнеш да работиш. Който иска да остава в Америка, е добре това да го направиш, защото завършват, кандидатстват за работа, намират си работа в някоя фирма в Америка, тя трябва да е акредитирана да ви спонсора за работна виза, работите една година и когато дойде цикъла за спонсориране за работна виза, те, ако са коректни, ви спонсорят, естествено, предварително трябва да се разберете с тях, дали те ще го направят това нещо за вас. Да, и с математиката бях на зари един клас, защото те бяха, както споменах, ги бяха взели тези неща вече в гимназията. Но първата година, като мина, вече нещата тръгнаха по-нормално и през времето там работих в лабораторията по физика. Просто, ако ви е интересно нещо, ако отидете където и да е, дори в България, не знам как стоят нещата, но Германия, Холандия, Америка, ако нещо ви интересува, няма значение дали сте от друга специалност, дали учите филология, пък ви искате да правите ресърч по физика или по история или нещо такова, просто се свързвате с професор, който отдел ви интересува и ако се разберете с тях и ако си паснете, винаги може да си намерите работа. Примерно аз бях в компютърни науки, обаче в департамента по физика ми беше интересно и там ми намериха работа да направим програми, които им контролират устройствата за експерименти. И тогава записах втора специалност математика, защото математиката е основно нещо. Каквато и сфера в науката да работите, всичко е математика. Пък и не само, дори за езиците всичко може да се учи с математика. Тук вече като завърших, почнах да летя насам. Там това е една снимка от Сиатъл. Там директно това беше за интервю в Амазон, идваха в университета и дадах се резюмето, говорихме малко и директно ми изпратиха билет с покане и всичко покриват за интервютата. Така че веднъж, като завършите и знаете какво правите, няма никакви проблеми да отидете където и да е, да ви потърсят където и да е, всичко покриват за вас, само и само да ви вземат. И тук вече завърших и живота започна след това. Има една зелена стрелка, това е отидах в Манхатън, започнах там работа и това е сградата, в която беше офиса. И това е снимка от първия работен ден, от офиса и от колегата, с който двамата започнахме на същия ден. Тук са още двама българи, които дойдоха на работно посещение в офиса в Ню Йорк. Те ни се оказахме, че сме мнозинство в фирмата, защото бях само аз в офиса, обаче се оказа още след това, че 15 човека работят дистанционно от Пловдив. И докато бях там, двама от тях дойдоха и имаше големи снимки, големи емоции. Не знам, може ли някой от вас да участват и да са членове на Rotaract. Знам, че в нашия клуб тук имаме мнозинство от тези група, така че няма да се очудят. Това е от Rotaract Ню Йорк. Занимават се. Rotaract е клуб, който занимават се с... Аз вече не го посещавам, но тогава се занимавахме и продължават сега с дейности, свързани с полза на обществото. Примерно сега Rotaract Стара Загора на 12 март организират кръводарителска акция. Аз участвах миналата или по-миналата година беше. И който иска може да отиде да дари кръв. Това го организирахме, мисля, че от кръвния център в Стара Загора и от докторите, които там събират кръв, обаче е на различно място, не е в кръвния център.
И сега се връщам на обратно, където работя сега. Това е където споменах и от началото за първия ми стаж. Това е в фирмата, където баща ми с още няколко съдружници от колеги от ДЗО едно време, не знам дали сте запознати с ДЗО, но на Балканите, в източна Европа цяла, беше най-голямото предприятие за дискови записващи устройства, такава дискове. И там работиха много инженери, мисля, че няколко хиляди човека, голяма част от които инженери, след което след промените, след падането на социализма, всичко се разграби и всички предприятия, както знаете, ги унищожиха. И тези кадърните съдружни инженери или напуснаха страната, повечето, или които останаха и успяха да създадат някакъв бизнес. Това е случая, който се получи и при нас, и дори повечето от съдружниците на баща ми, те успя да ги задържи тук, защото те са хора от световни специалисти. Четяха, каниха ги в Япония, бяха на посещение и ги каниха в Силициевата долина, заедно с баща ми, два-три пъти ходиха и ги каниха в Америка, но за щастие останаха тук и за щастие днес дори са по-добре и в кариерно отношение, и в финансово, заради това, че работят за себе си и правят истински продукт. В случая, какво правим точно конкретно? Ние произвеждаме основното им млекоанализатори за млечната индустрия. Това е необходимо, защото когато има, примерно баща ми в млечен път работеше тогава, когато преди да създаде фирмата, още с ДЗО-то, когато работеше. И млечен път е най-голямата, мисля, че ако не в цяла България, то поне в Южна България, мандра за това страна. И там, примерно, всяка седмица от 4000 различни източника. Малки фермери, отделни, по-малки ферми или производители, или просто един баба и дядо гледат няколко крави и дават мляко. И това всяко мляко трябва да се оцени и то се плаща като не е на килограм, примерно, или на литър, или на както на пазара, трябва да се оцени качеството на мляко, защото то може да е чиста вода, може да е много високо маслено. За да се оцени това как трябва да се плати на фермера, колко му е качествено млякото, това трябва да се измери по някакъв начин. Има един референтен метод, където се слага киселина, върти се в центрофуга и тая киселина, не съм много запознат с химичните реакции точно как става, но се отделя маслеността. Това обаче, прямо да се направи една проба, трябва да се на половин-един час да се занимава човек. Няма как 4000 проби да се направят. И затова тогава са ги правили, примерно на седмица, по един път взимат от някакъв семпъл от хора и правят проби и следващия един месец, да кажем, им плащат спрямо това мляко. Обаче те като знаят, че са им направили проби, като са им измерили масленост, почват да сипват водичка, разни други работи, защото отвояват се, примерно от 1 литър правят 2 литра, обаче им плащат същата цена като на чисто мляко. И се оказва, че това го има като голям проблем, примерно в Индия. Индия е най-големият производител на мляко. И там слагат, даже и в Китай 2008 имаше 50 000 или нещо такова бебета и малки деца хоспитализирани с бъбрични проблеми, с мъртви бъбрици и така нататък, защото бръскат меламин в млякото, да повишат параметрите, пък меламин е, от него се правят пластмасови елементи, чинийки, чаши и така нататък. И оттам никога не сме очаквали и не са очаквали баща ми и неговите колеги, че ще стане такъв голям пазар и ще стигнем толкова далеч, но за последната година само сме продали над 50 000 анализатора и за сравнение всички други конкуренти от целия свят са продали не повече от 20-25 000 анализатора. И в случая, когато се върнах, аз вече работя по... Аз се върнах 2 години и половина, започнах да работя по анализ на мляко под микроскоп, дигитализирано
компютризирани снимки на мляко, където се виждат примерно соматичните клетки. Това са както при човека белите кръвни телца. Когато животното има инфекция, те се увеличават. И това може да се разбере дали животното има мастит. Когато е много субклиничен мастита, не се забелязва. Когато вече е клиничен, по животното по вимето се личи инфекцията, млякото коагулира и така нататък. И това също е интересен проблем за европейския пазар, защото пък в Европа, малкото феодална система, там няма конкуренция за кой ще изкупи млякото, там са разпределили. Примерно Данон, да кажем, в някакъв регион изкупуват само те млякото и ако те не го изкупуват, никой друг няма да го изкупи. И да си взимат от фермерите 4000 евро абонамент, за да им измерват млякото. Примерно един малък изкупвач, ако има един малък регион във Франция с 100 фермера, по 4000 долара, това са 400 000 долара. И има една фирма ФОС се казва, те правят инфрачервени анализатори на базата на инфрачервена спектроскопия, които струват порядъка на 180 000 долара, само че когато някой такъв фермер от абонамент и не фермер, изкупвач получава 400 000 долара, няма проблем дори всяка година да по един такъв нов. И в момента обаче започна да има натиск за разпознаване на замърсители, както споменах, в Индия и в много от развиващите се в момента страни, защото при тях го има главно този проблем, така че от 9 месеца се пренасочих, започнахме да работим здраво върху разработката на инфрачервена спектроскопия, което е какво представлява инфрачервена спектроскопия? Това е както има Слънцето, примерно, както има очила с филтър за ултравиолетова светлина, така е по същия начин светлината, знаете, разлага се на различни диапазони. Ултравиолетовата е една част, видимата е друга. Инфрачервената светлина, тя не се вижда. Парното, примерно, излъчва инфрачервена светлина, телата ни излъчват инфрачервена светлина и с нощно виждане при горите, както сте виждали, могат да го визуализират. Това е където са по-топли точките с червено, където са по-студени с синьо. Аналогията е същата. И когато пропуснем определена дължина на вълната през каквото и да е, дали ще е вода, мляко, твърдо нещо, прах и така нататък, за антибиотици много го използват в фармацията. Молекулите имат различно свойство да абсорбират различна, в зависимост от това, каква е структурата на молекулите, абсорбират различна дължина на вълната и различно количество в тази част на светлината. И от това може да се установи всичко. Примерно как разбират, че спътника на Сатурн беше един от спътниците Европа, има океани от метанов газ. Никой още не е каснал там, това е прекалено далече, обаче го виждат от отражението на светлината от този спътник и анализират светлината и виждат какъв е състава на планетата. По същия начин ние това го прилагаме за анализа на млякото. Това ние не сме първите, както споменах ФОС, те са много голяма датска фирма, няколко милиарда обороти имат на година. Само че от индийския пазар ние примерно сме ги изместили. В момента дори бях на шоу в Indian Expo и там представихме няколко продукта, един от които беше инфрачервения анализатор, с който хващаме меламин, амониев сулфат и урея. Даже и урея слагат в млякото. И беше много приятно, защото един от гостите на експото, който е един от високопоставените хора в Reliance е тя е държава в държавата в Индия. За пример, колко е голяма, ще кажа, че най-голямата рафинерия за гориво е индийска и тя е на Reliance. И този човек, те са ни голям наш клиент, даже те са наш партньор. Те имат и телекомуникационна компания, компания за строителство, не знам още колко компании, сигурно ще ви излъжа за някакви неща, но когато се сетите го правят. И ние сме им партньор. Изкупването на мляко е сигурно една малка част от това, което правят и може и шефа
собственика на компанията дори да не знае, че ние сме им партньор, но е важното, че много от хората, дори Екомилк, ние имаме двама дистрибутори в Индия. Единият дистрибутор ни покани, той беше сребърен спонсор на изложението и беше с неговата компания също около 150 човека, като главно се занимава с нас, с дистрибуция на нашите продукти. Всичките негови служители бяха с Екомилк, с нашата марка на продуктите Екомилк, с вратовръзки и така нататък. И всички, които имахме там около нас, само компетитори, всички бяха, като чуят Екомилк, се впечатляват. Това е за тях най-доброто. И също така, както споменах, този човек от Reliance, който отговаря за целия млечен бранш, аз бях пак на една презентация, той ме изчака само мене, баща ми му презентира, казвам как работи вреда. Един час ме чакаха и ме търсиха само за да се запознае с мен и да му разкажа. Така че винаги е много интересно, когато човек почне да прави нещо сам и хората започнат да го оценят за това, което прави. И си спомням в училище, даже си говорихме, че живота сякаш след студентските години вече не е толкова интересен. Студентските години са най-интересни. Това изобщо не е така, зависи човек как ще го направи. Тук вече бяхме на 50 годишната на компанията на нашите съдружници и тук не правиха за церемонията. И тук се играе Counter-Strike на летището. Не, истината е, че тук правих, четях соматични клетки с невронни мрежи. Това е пак снимка тук от 50 годишната. Това е нашия партньор в Индия, само че не може да го видите от гръб, но тук ни извикаха на сцената като техни сериозни партньори и ни отличиха. И тук дори попадаме в едни особици вътрешни в Индия, една от по-ниските касти, фермерска, искаха увеличаване на квотите за работници в държавните агенции, за увеличаване на квотите за тяхната каста, за приемане в университети и така нататък. Искаха привилегии. И тръгнахме сутринта от изложението към Ню Дели, обаче се оказа, че на магистралата са блокирали входа и към обяд нашите хора от домакини индийските ни казаха, те ще до час-два ще ги разкарат, ще освободят, обаче стана 5-6 часа, 7-8 часа. Почнахме да се чудим къде да спиме и няма. Никой се оказа даже по вестниците, че там където сме било горяло сградите и така нататък. И докато си седяхме и се забавлявахме и чакахме, дойдоха и наштракнаха и после се гледаме в вестниците на следващия ден. Беше много интересно, защото се оказа, че 3 дена бяхме блокирани. Тръгнахме да се връщаме назад и викаме напреде явно, че няма да стане. Назаде обаче, назаде също с 2-3 км на магистралата се оказа, че и там са ни блокирали. Обаче там вече бяхме близо до протестиращите. От тази страна имаше само затворени пътя, да не могат да влезат колите, обаче самите протестиращи са на 40-50 км от нас. Като се върнахме, бяха директно пред нас и ние сме единствените бели там и нашите домакини казаха, прибирайте се бързо, защото в колите не излизайте, защото привличате внимание, пък те хората озлобени, имаше жертви там, запалили на министъра на щата къщата и сикхите пък са тия, които са с чалмите, както видяхте, както мене ме убиха. Те са воинствената каста на индийците. Те имат 5 атрибута. Едното е чалмата, под нея имат нож, гривна и още няколко неща и не си бръснат, не се постригват и затова носят чалма. Те са много такива сурови, обаче в същото време много солидарни. Като стана това, веднага дойдоха, казаха ни каквито семейството, къде сте, къде ви е колата, поканиха ни да отидем в техните темпали, в техните как беше на български? Храмове, да, мерси. Да преспим, защото се оказа, че 3 дена бяхме блокирани и никъде не можехме да отидем.
както и да е, един друг сик, там те вървяха нагоре-долу, даваха вода, ябълки, чай правиха хората от вкъщи. Даже в първата вечер в хотела всичко, който се е сетил по-рано, отишъл и взел стаите и спахме в фоайето. На следващия ден имаше някакви смелчаци, тръгнаха по-рано и нашия домакин вика, вземем тия двете стаи, които освободиха. Баща ми вика ми, ако се върнат, той вика, голямата стая е за тях. И 3 дена там всичко беше затворено, защото тия озлобени ходят, каквито магазини работят, който е отворил, палят магазините, палят къщите, разбиват и става опасно. И на третия ден вече през нощта почнаха, ние бяхме точно на магистралата, почнаха да се движат и коли, ние като на нова година супер щастливи, че чуваме добитките на тировете, обаче 15-20 минути затихнаха и се оказа, че пак не е спрял да кажа. И на следващата сутрин обаче се отвориха нещата, тръгнахме по магистралата, карахме 2 часа, изминахме 30-40 км, защото коли всички са тръгнали, пък още повече в Индия е така навалица и пак блокирахме. И нашите домакини викат, те сигурно са, защото бяха изкопали асфалта, съборили дървета да блокират пътя и така нататък. Виках, те сигурно само разчистват след малко, пак ще тръгнем. Обаче от другото платно почнаха да се връщат коли и се оказа, че били на няколко стотин метра от нас, ние не ги видяхме, обаче ходили, палили коли, пукали гуми и палили и всички едни тирове с настана една суматоха. Това беше такова бордюр, дървете, широк преграда между двете платна на магистралата, тировете храс, прас, всеки са бута, дим да ги няма. И даже бяхме ние 6 коли от нашите домакини и ние общо 6 коли, 3 коли останаха назад, едната дори не можеше да излезе, обаче армията дойде и за щастие успя там да ги загради, да ги опази нашите другите хора, които останаха зад нас. Пък ние продължихме и с нашите клиенти големи, защото те са големи фирми, които купуват много анализатори, те имат изкупвателни пунктове из селата. Те свърза се нашия човек с тях, нашия домакин, получиха къде му изпратиха глашата и провериха през кои села е безопасно и на 2-3 места с едни мотористи от техните хора ни се поводиха през тия села. Беше Индиана Джонс приключение, беше много интересно. Не знам колко беше реална опасността, обаче определено имаше адреналин. И по терлички се измазурихме да ни бежи. И тук това пък са снимки от миналата година ходихме. Китай също е много голяма държава и там също имаме партньори. От едната страна тук са съседни една фабрика, едни момчета и момичета, които мислех, че те първо са завършили, а те се оказаха, че са на 35-6 години. И от другата страна сме с нашия дистрибутор, а това е Милена, тя е моя колежка. Тя работи от фирмата още от 20 години. Тази година ще стане от 20 години. И явно, че се свършва, обаче ще ви разкажа, че е важно, да, понеже ме пита един българин, като бях в Филаделфия, не искам ли аз нещо само да направя, защото съм щял да се върна и да работя в нашата фирма при баща ми. Тук съм с баща ми, тук съм с сестра ми, тя също е от френските, една година по-малко от мене, 2008. Тя завърши Питсбърг миналата година. Тук са нашите партньори, това е сина му, дядо му, който е основал фирмата и в момента партньора на моя баща и колегите им. Колегите ми, те правят 20-50 години празнуваха. Преди няколко седмици ние ще празнуваме 20 години тази година. В момента работят около 200 човека при нас и продължаваме да работим. Дори ще направим нещо като инкубатор, в който ще помагаме на други хора, които искат да навлезнат и наистина да научат нещо. Ще отделим време, имаме страхотни инженери, но съм много по-горд да се върна и да правя нещо в последователност, в развитие, отколкото винаги Мерцедес, примерно, не е станал Мерцедес, защото всеки е прекъсвал, на всяко поколение са прекъсвали. Трябва да има приемственост. Това забелязах в България, че нямаме отборни игра, сме големи индивидуалисти. Това според мен е много важно да се помни. И благодаря ви за изслушването и ви пожелавам успех.